да имаш 3 ланча, имам старо. Кой ще тръгва въпроса? Той ще тръгва първо опела. Нищо. Час и 10 минути още на ваше разположение за квалификационни времена. Абе, взема ти даме на тебе микрофон, ти колко ще изкараш още така? 1 час. Най-много. После ще питаме Лили Иванова как да си възстановиш гласеца. Значи типото ще... не се знае. Не вярвам. Той се отказа, нещо стана.